следва изпълнение на фолклорна група Тавало при Народно читалище Христо Ботев 1920, село Таваличево, община Кюстендил. Така да се готви смесена фолклорна група при Народно читалище Васил Левски, село Блажиево.
са много убави. Гърбовете ви са супер. Грамота за фолклорна група Тавала при Народно читалище Христо Ботев 1920, село Таваличево, община Кюстендил. Благодаря за участието и много успехи ви желая. Заповядайте. Живи и здрави да сте и пак заповядайте до година.